хора, аз се казвам Сашо. Преди да започнем самото видео, абонирайте за канала ми. Както и обещах, ако стигна 100 абоната, ще направя видео, което говори на италиански. Натиснете палеца нагоре и напишете нещо под коментарите. Днесното видео ще бъде да ви покажа на брат ми стаята. И да, хора, от отдавна не съм правил видеоклипове и ето, върнах се. Ще почна пак да правя видеоклипове за моя канал. И да, виждате нещо странно и то е точно тези кружки LED. И да, тези кружки са на брат ми стаята, даже те си имат и дистанционно и мога да си слагам какъв цвят искам аз, ето. Показвам ви. Не знам дали ще се види, но има цветове. И ако, например, искам син. Ако искам червен, червен. Мога и да угася кружката, но за съжаление няма да ме видите, но ще видите, че е по-хубаво. Ето ме. И ето, вижте, хора. Опа, така. Много е хубаво и много е красиво това. На мен много ми харесва, но за съжаление аз го нямам това в моята стая. Само на брат ми, ама пак е яко. Сега ще свикна пак кружката, за да може да ме видите и мен. Ето. И да... казах да ви покажа на брат ми стаята. Ето, това е леглото му. Извинете, хора, това е леглото му. И това му е стената. Сложили са тапети на Версаче. LED кружките, тавана му. В няколко видеа съм правил видеа в моя канал. И се вижда се, че таван е много грозен. Направо беше грозотила. И ето, заради това го оправиха. Вече е прав, вече е по-хубав. Сега ще ви покажа прозореца. Ето, хора, това е прозореца му. Пак има на Версаче. Как му беше името? Забравих, хора, но ако се сетя, ще го кажа. И да, даже ето тук има една малка печка. Сега ще стана и ще ви покажа печката. Ето я, хора. Ето я, хора. Не знам дали ще се види, но това е печката, която и тя си има дистанционно и той си определя, брат ми, колко да е топло. Ето го и неговото дистанционно. Те са общо две. Само че това е за LED кружките, а това е за печката. И да, много е хубаво. Даже кружката я смениха. Ето тази. Вече не е онази кружка, къде беше, а е по-хубава. И да, леглото му е много но не е както беше преди. И тук още е празно. Но ще сложа точно на това място един гардероб. И в този гардероб ще си слагаме дрехите, нещата. И да, ще сложим и хладилника тук вътре, не знам. Ако се чува, че някой говори отвънка, просто ги игнорирайте.
Не знам как да го кажа. Просто се правете, че не ги чувате. И да, а мен много ми хареса неговата стая. Даже неговата стая е по-хубава от нашата. И да, иначе преди беше направо грозотила тази стая. И на мен не ми харесаше. Даже когато влезна в тази стая, почва да мерише. А в нашата стая не мерише, само в неговата меришеше. Сега и в неговата стая не мерише. И да, стаята му е голяма. И да, но не знам кога ще сложа този гардероб, но ще видим. И да, мисля да приключвам видеото. Показах ви всичко. За сега още няма много неща, но когато дойде гардероба и хладилника, ако ще го слагат, ще направя друго видео, което показвам и останалите неща. Но за момента ги няма тези неща, иначе ако ги имаше, щеше да ви ги покажа, но ги няма. И да, на мен много ми хареса видеото, надявам се да ви хареса на вас. И чао на всички, до